полъхна през валога долняка, едва се съвсе посърналата нива и две птички, драги гостенки от юг, прелетяха, кацнаха и викнаха волна песен от върха на оголения глок. Сякаш от тяхната песен се пробудиха осланени треви, напъпиха по синора трънки и хръсталаци, ден-два и горе край нивата замъждукаха минзухари, същи вощеници, забодени връх гроба на изстрелата зима. Хванаха се при сърце за работа птичките. Таз чепка вълна прибере от някой храст, там от кръстопътя вдигне перушина или сламка пък у нас. И двете по цял ден диплят и вият малкото си гнясто. Щом ранили звезди надникнат в небото, те се приберат на глога, едната морна се свие в гняздото, а другата се изстъпи на върха и запее. И долу от падини, от само татък през нивата, се отзоват на нейната песен цветята. Ето от срещния синор пъхти, като застаряла мома, едностръката тинтява, по нея с наведени очи пристъпва момената сълса, а по-отсам цяла тумба теменушки кикотят се и снишат една за друга, сякаш се подтикват коя първа хоро да поведе. Но тук се изстъпи сам сред нивата кокорякът. Той му не мари. Дръпват интявата, повлякоха момената сълза, една до друга се словиха теменушки и заситниха. Пей, умора не се ща влюбен певец, унесена в песента зад него дреме морната му другарка, а цветята слъкатушат, повърнат потоко, в един замах разгърнат и чак отвъд през синора на нивата си изви пъстрото им хоро. Гаснеят в небото вече звездни седенки, месец клюмва на заход, през нивата ветрец тих шушука. Всеки нека се прибира, гласът расте и се налива сега. След много ни малко избоя нивата, кон да я не гази. Не се виждат вече ни кокорякът, ни тинтявата. Морни от работа по цял ден, отрано хванаха и птичките да се прибират в гняздото си. Под валога грейна като злато озрялата нива. В ранни зори се натлъчиха на нея жетварки, поеха по тях замашни вързачи и наред с всички заредеха над гняздото си и птичките. Припича слънцето, тегне над нивата задушна мараня. Я птичката не сеща ни жад, ни умора, дреме над гняздото си, а под нея лежат невидели още свят свидни рожби. Чак кога сърп сянка направи и жетвари седна долу в падината да пладуват, другари ще и дойде на смяна да легне на гняздото и птичката ще стане да тири зрънце или мушица. С времето и грижите вървят, още не са събрали кръстците от оголялата нива и дъжделиви облаци взеха да засенят небото. Като огнен змей се изви сред тях трескавица и от нейния гръм се разтърси земята. Ритнаха вихър срещу вихър, един се откопчи, търти насам, други се погна по него, трети пък с пречупени криле запарпели край глогът и като няма кому да си изкара, сдаве се с него. Укъва се, пръщи, от корен ще си изкубне глогът, а сред вейките му, сгушени в гняздото си, и двете птички, притеили дъх, не смеят да шавнат. Сипна зора, разведри се небото най-подир. Дружно подскочиха и запяха и двете птички, па подеха след тях колички, още слаби рожби и целият глок обсипаха дружни чуроликания. Радваха се птичките и нямаха край радости и песни около глогът, макар че ратайте прибраха от нивата храната и все по-рядко нейде между браздите се намерваше зрънце вече за тях. Скоро и ранна слана ослани листа и треви. Сутрин стана студено и взеха да зъзнат всички. По черната угър повлече пак арало урачът, клюмнаха край синора и колкото бяха останали още цветя, и рано една мъглива сутрин птичките цяло ядро семнаха да гонят цветна пролет зад Балкана.
заглъхна нивата. Долу по падината се повлякоха влажни мъгли. Земята се разтикви. Вихрите развяха сламки и перушината из гняздото. Хлад и мраз се загнезди в него, както и във всичко наоколо. Не мина много и засея от потъмнели небеса със своето сито зимата. И една сутрин трънката се събуди, огледа се, цяло обсипана с бели снежинки. Нищо вече не вярваше да дочака светли дни, когато повее над нивата пак дул някът, като лека мъгла се зазелени над браздите зимнината. Зашумяха край синора оголелите вейки, юраци птички полетяха от юг. Трепна глогът, поде нагоре крехки вейки. Кога ще се покажат и неговите гостенки? Над вечер, зад валога нататък, мудно пристъпваха овчари след стадата и прокудените птички налетяха като изневиделица върху клока. Изведнъж вдигна се препирня, разправи. Едни искат тук да останат, други не щат. Знаеме го, той старо гнездо, омръзнало ни от миналото лято. Хайде нататък, по-хубави глогини ще намерим, всяка да се свие свое гнездо. Тук сме ви отхранили, всичко наоколо тука знаем. Свийте си всички гнезда тука, по синори. Как ще се оставим ние старото гнездо? Започнаха да ги увещават старите. Никой не искаше да слуша. Емнаха се, едно насам, друго нататък. Разпиляха се, никога да се не видят вече. Сами-саминки останаха старите птички. Спогледаха се. Налетя ги и тях да хвръкнат подири им. Окуми се едната над гняздото, другата подскочи на върха и тък му да разпери крила погледна. От срещния синори кимна пак старата тинтява. Пред нея се охлебил кукурякът. Ей, теменушките! Премаля им на сърца. Спомниха си двете птички, що радости и грижи са делили с тези пъстри цветя, и не им хвана сила да отминат глогът със старото си гняздо.